Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. 6 септември. Съединението. Първото, може би, значимо, аз ще го определя като държавническо усилие на българския народ. След Съединението идва Деня на независимостта. С няколко години интервал, разбира се. 6 септември и 22 септември. Две от значимите, по мое скромно мнение, дати в българската история. Когато говорим за този период, османското владичество, турското робство, ако използваме и литературния термин, или турското иго, със сигурност не трябва да пропускаме и 20 април 1876 година, априлското въстание, което формално като опит за революция, за промяна, дори да не успява, успява в нещо изключително важно. Привлича вниманието на Европа към България, към това, което се случва в България. Жертвите в резултат на усилието на Османската империя да потуши въстанието възлизат от скромните няколко хиляди по техните собствени оценки до около 30 хиляди по българските исторически сведения и хроники от това време. Тоест, немалко хора, не само въоръжени, бунтовници, въстанници, са намерили смъртта си. 20 април е една също от значимите дати в българската история. Така не че 6 септември наистина е много силен политически акт. Съединението, разделена България, в резултат на събитията, които се случват след края на руско-турската, последната от няколкото поредици руско-турски войни. Тази, която ние познаваме от 1878 година и тази, която ние наричаме освободителна. Освободителната руско-турска война. И оттам вече, от този момент, започват всички останали политически спорове. Но с днешния ми събеседник не ми се иска да кача разговора или по-скоро да поставя разговора единствено, даже никак не ми се иска да го поставя на политическата плоскост. По-скоро ми се иска с днешния събеседник, професор Александър Николов, той е историк, преподавател и ръководител катедра Стара история, тракология и средновековна история в Софийския университет Климент Охридски. Ми се иска да поговорим по-скоро чисто исторически какви са тези дати 6 септември и предстоящата само след малко повече от две седмици 22 септември, Съединението и независимостта. Вероятно няма да избягам и от темата за националните празници, но това няма да бъде водещата тема в този епизод. Ценя вашето време, знам, че то и за вас е ценно. Започваме веднага, буквално след минута. Вижте само рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от Културния център Г8, място за художествено европейско независимо кино. През това време разгледайте им сайта също така с програмата. Започва кинофестивала наскоро за украинско документално кино ОКО. А през това време бъдете активни на канала. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще предлага съдържанието на Контракоментар на хора, които още не са стигнали до Контракоментар, до канала. Тоест, слагайте лайкове, ако ви харесва съдържанието, абонирайте се за канала, пишете коментари, споделите видеото и, разбира се, вашата подкрепа. Знаете, че тя е изключително важна за проекта. Той не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Описал съм под видеото как тя може да бъде оказана, за което, разбира се, ви благодаря. Ето ги Г8 и започваме разговора с днешния ми събеседник, професор Николов. Буквално след минута. Това беше Г8, рекламният спот на Г8. Още веднъж, съвсем в едно изречение, европейско художествено независимо кино,
изключително приятно място с няколко киносалона. Разгледайте им програмата, изберете си филм и, разбира се, обърнете внимание и на кинофестивал, може би да го нарека, специалната програма сега, която започва. Кинофестивал е точно думата, ОКО. Таня Станева, наша сънародничка, бесарабска българка от Украйна, е един от организаторите на този кинофестивал. Така че със сигурност няма да съжалявате. Ето го и днешния ми събеседник, професор Александър Николов. С него ще поговорим за 6 септември. Здравейте, благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Да, наистина ми се иска да не ви ангажирам в политическата оценка, и политиканстването е думата, която бих използвал около националните празници. Това не означава, че нямам собствено мнение, аз съм го изразявал и всички го знаят. Искам и се да поговорим наистина за историческия контекст, в който се случват тези две, макар и с няколко години разлика, разстояние едно от друго, тези две значими, аз ги определям като най-значимите, може би, в новата ни история, исторически дати, съединението, 6 септември и Деня на независимостта, 22 септември. Какво се случва в този период? Случват се много неща. Ние, когато говорихме за 3 март, да, засегнахме, разбира се, това, че 3 март е отправна точка на един значителен процес на постигане на независимост на България. Да, наистина, за пръв път тогава в Сан-Стефанския долу се споменава Княжество България като васал на портата. Но след това имаме етапи най-различни, за да се изпълни това нещо със съдържание. И всъщност 6 септември и 22 септември са много важни жалони по пътя към пълната независимост. Защо? Защото Сан-Стефанския договор, както ние коментирахме тогава, да, всъщност той е едно парче хартия, за съжаление, което е, за съжаление казвам, защото той въплащава в това парче идеята за единство на българското етническо землище. Без съмнение така. И той не стъпва така напълно върху въздуха, се базира на други документи от преди това, които са очертали тези граници приблизително. Това са именно фермана за българската екзархия и решенията на Цариградската конференция от 1876 година. 76-7, която именно, защо започвам от там? Защото там се говори за създаване на два автономни български вилаета. Един източен и един западен. Източният с център Търново, западният с център София. Ако погледне човек картата на тези два вилаета, на които трябва да имат християнски управители, ще види, че те са максимално отдалечени от Егейския бряг. Обаче Родопите не влизат в тях, но пък и влизат територии, които сега са извън България, като големи части от Вардарска Македония и Поморавието, Моравската област на днешна Сърбия. Просто такива са били, да кажем, представите на дипломатите за българското етническо землище. Когато в Берлин се събират великите сили, за да ревизират Сан-Стефанския договор, който така или иначе е бил обречен, защото Русия нито има силите да го приложи, нито пък се е абстрахирала напълно от нейните предварителни споразумения с Австро-Унгария, за които ние говорихме, за Рейхщадско споразумение, че не бива да се допуска голяма славянска държава и така нататък на Балканите. Тогава се прилага нова идея за подялба на българското етническо землище, тъй като той изглежда много голямо. И започват основателни възражения още и за Сан-Стефано, да не говорим какъв вой се надига от себите ни, може би основателен, особено от сърби и гърци, които смятат българите за конкуренти тогава, че как така, откъде на къде българите, които до сега никой не ги знаеше за нищо, не бяха никакъв фактор, сега ще се окажат в своите граници. А ние се борим тук десетилетия наред да постигнем национално обединение. В Берлин се налага друга идея за подялба. И тази подялба е по Стара планина. Като териториите на север от Балкана трябва да включват това автономно княжество със статут, който е описан горе-долу в Сан-Стефанския договор. Общо взето има някакви промени, но те не са толкова съществени. Те са по отношение на
времетраенето на руската военна окупация, която, нали, като се каже окупация, човек му се изправя косата, но всъщност става дума за това, че руската армия стои там като гарант до известна степен и на реда, защото това е следвоенна обстановка. Бежанци във всички посоки се движат и на юг бягат мюсюлмани, на север християни, и изобщо доста сложна ситуация. Няма въоръжена сила друга, нали, на територията на, на бившия театър на военните действия. Плюс това избухва Кресненско разложкото въстание в Пиринска Македония, което всъщност е един опит да се протестира срещу Берлинския договор, тъй като Македония остава изцяло извън рамките на българската, каквато идея от двете български, нали, автономни територии или държави. Да. На Берлинския договор много големи спорове са около това как, къде да мине Софийския Санджак, и руските дипломати, най-вече Пьотър Шувалов, успяват все пак да докажат, ползвайки обаче мнението на един известен, много уважаван австрийски географ Хохштетер и геолог, че Софийския Санджак по-скоро принадлежи географски и геологически към Северна България. Т.е. той така попада в рамките на княжеството. Другата част, която е обособена, това е Източна Румелия. Това е една автономна провинция на Османската империя. Значи, от една страна има автономно княжество, което пак е васал на портата. Това е васал на портата, но князът е, има свой княз, има народна войска, получава конституция и така нататък. Автономната провинция се нарича Източна Румелия. Сега някой ще каже, коя е Западна Румелия. Западна Румелия, това е Македония. Нали? Това е официалното название на Македония. Македония се появява малко по-късно, почва да се налага като название за тези територии, нали, с оглед на някои географски пак представи, които в Ренесанса се възраждат в Европа. Източна Румелия обхваща или Румели и Шарк, нали, на османски, всъщност обхваща Румелия, значи земя на ромеите, между другото, на арабски. Нали, гръцка земя, значи. Тъй като всичките османски и голяма част от османските европейски владения въобще се наричат Румили, за разлика от Анадолу, което е изток. Нали, пак от гръцки. Обхваща фактически горно-тракийската низина основно, Румелия и някои части от Родопите. Източна Румелия. В нея от българското население е мнозинство там, но то все пак е относително мнозинство, не е тотално, не е 90%. Тук имаме турско население, което и мюсюлманско, не само турско, но и българоязични мюсюлмани, които една част се изселват, обаче след това се завръщат обратно, когато става ясно, че тази провинция ще бъде отчасти в по-плътно интегрирана към Османската империя, тъй като да, тя ще има генерал-губернатор християнин, но това е друг генерал-губернатор, не княз. И този генерал-губернатор се назначава от портата. Тя ще има собствено въоръжени сили, ще има собствено управление автономно, има подобен опит в Ливан, в християнските територии на Османската империя, да се направи такава автономия. Под френски, между другото, натиск, тъй като ливанските християни са католици и католическата църква ни покровителства, а Франция смята за покровител на католицизма. Учредява се една европейска комисия, която трябва да се заеме с изготвянето на органически устав. Това е нещо като конституция, но все пак една идея по-долу стои от конституция. Нали, не е все пак такъв документ. Органически устав, който да, по който да се управлява Източна Румелия. Тя е разделена на департаменти и в тези департаменти някъде има и народни групи, които имат така представителство. Например, по Черноморското крайбрежие, като имаме тогава все още компактно гръцко население, и в някои други части на Източна Румелия също има гърци. Например, около Пловдив, Станимака, някои села около Асеновград.
и също Каракли или Тополовград. Компактна група от население, което е със смесен происход, но все пак се смята за гръцко. И също така и мюсюлманско население. Тоест, не навсякъде български е единствен официален език. В Източна Румелия има, разбира се, и департаменти, където турски и гръцки също се употребяват. Тоест, на първо място по численост са българите, на второ място турците, на трето място са гърците като групи етнически в Източна Румелия. Сега борбата е била да се придаде български характер подчертан на тази област. Тоест, тя от Източна Румелия да стане Южна България, каквато тя е. Защото все пак костите на загиналите в априлското въстание, което е най-мощно именно в Пловдивски окръг. И също така толкова жертви дават българите от Южна България и в Стара Загора, и в Карлово по време на руско-турската война, когато руското настъпление, отстъпление след това води до нахлуването на войските на Сулейман Паша и страшни кланета в Стара Загора и в Карлово. Това дава легитимност. Много често кръвта дава легитимност на дадени претенции и основания. Опитите на Османската империя да вкара обратно гарнизони в Източна Румелия, военни, среща огромна съпротива и в крайна сметка тя се отказва от това. Изобщо около конституирането на Източна Румелия, около нейните граници, има много-много спорни моменти през 1878-79 година. Но там местните българи и трябва да кажем и руските окупационни власти действат в синхрон, за да се придаде български характер на областта подчертан. Т.е. да се легитимира този български характер. И всъщност в областното събрание, посредством една формула математически измислена от Иван Салабашев, успяват българите да добият пълно мнозинство, макар че демографски не стоят точно така нещата, но те успяват да приложат тази формула така, че в областното събрание депутатите да са в мнозинство си българи. Така Източна Румелия започва своя кратък живот като автономна провинция на Османската империя. Между другото, Пловдив е център. Пловдив е град, който е много по-развит от София в този период все още. С много развита градска култура, дори ако искате по-благоустроен. И даже имаше една носталгична книга на времето, когато Пловдив беше столица. Тоест, тя се управлява доста добре, Източна Румелия. И започва да се формира и нещо като, не бих казал румелийска идентичност, но се появява термина румелиец. Нали, българите от нещо и румелийците. Ако не се беше случило съединението, Господ знае какво можеше да се получи. В крайна сметка можеше да възникват две паралелни нации, северно-българска и румелийска. Ако преди да стигнем или по-скоро да продължим в темата с съединението, нека да останем още малко върху годините преди това. Да. От този прелиминарен, предварителен или примирието, Сан-Стефански договор, през Берлинския конгрес. Тук има няколко, не са альтернативни, но са може би така частично допълващи, частично изключващи се исторически мнения по въпроса. Едното е, че Русия не е имала какво да направи, другото е, че не е искала нищо да направи, третото е, че са се придържали към това, което обсъждахме с вас на 3 март, Райхщатското споразумение. Ролята на Русия. Аз съм склонен да приема, че всъщност границите на етническото землище на България, които са заложени в Сан-Стефанския договор, те са приблизителни. Са едно, освен че са приблизително, те са едно пожелателно, като при всеки един процес на преговори искаш максимум, за да получиш това, което реално можеш да получиш. Вашето тълкование на това, защо наистина има такава драстична разлика между Сан-Стефанска България, която съвременните български патриоти, нали, любят, тачат и милеят, оттам и шегите за България на три морета и така нататък. Но и реалността, която се постига реално доста по-късно и смисъл не доста по-късно, не много по-късно и в крайна сметка оттам вече започва и този процес, който минава през съединението и кулминира може би в акта на обявяване на независимост. Та, Руската империя какво е можела да направи и какво е искала да направи? Нямате ли се да дадете оценка? Значи, според мен Руската империя, сега пак казвам, сигурно има и други мнения,
моето лично гледаще, Да, че Руската да. империя е гледала да извлече максимума от ситуацията, тъй като тя тогава си представя България като един тотален сателит. По-късно и се променя нейната гледна точка и нейната политика спрямо България, защото се вижда, че България няма да бъде този безпрекословно изпълняващ волята на царя император сателит. Това именно около съединението става кристално ясно. Защото съединението е акт, който е осъществен въпреки волята на руски император Александър III. Аз още тогава, когато говорихме за 3 март, Да. казах, че има много голяма значение смяната на императора в Русия. Първо, начина по който Александър II е убит и, нали, от терористи, и второ, манталитета, начина на поведение, отношение на Александър III към България, която той смята вероятно за неуспешен експеримент на баща си, защото е дадена твърда либерална конституция на народ, който няма аристокрация, няма представа от държавно устройство в неговата глава. Той така си представя нещата. И съответно за арогантността на руските емисари в България е писал Симеон Радев. Няма какво аз да разказвам. Човек схваща строителите на съвременна България. Та, той обвинявам, че е русофоб, нали, Симеон Радев. Не е русофоб. Просто доста обективно описва според мен нещата. Защото човек може да прочете и опълченците, Иван Андонов какво пише, как се отнасят руските офицери с опълченците, нали, и как самите опълченци пък са абсолютно шокирани от това отношение, защото българина от йерархия не разбира. Той знае, нали, има османски господари, но всички други са рая, няма аристокрация. Извънството казва, че идват някакви хора, които му обясняват, че той се намира много по-надолу в йерархията. Това за нашия балкански менталитет, знаете, малко... Ти ли ще ми кажеш на мене, бе? Ти ли ще ми кажеш? Да, аз тук, нали, цитирах мисла Леонтиев миналия път, който е абсолютно шокиран, този руски черносотник, така да го наречем, много интелигентен, между прочим. Не, от Русана има и достатъчно да. Писмени... Така, има, разбира се. Паметници от това време, да го кажем, които обратното пък посочват изненадата на руската имперска армия, представители, войници и офицери, които виждат, че всъщност тук един, намират един народ, който в никакъв случай не е робски народ, народ, който живее сравнително добре. Ами, значи, да не забравяме, че Османската империя след Кримската война е провеждала реформи и тези реформи до някъде имат известен успех. Нали, това е ерата на Танзимата и на Хати Хумаюна. Не бива да се преувеличава това нещо, защото това е една глазура, която се разкъсва много лесно при априлското въстание. Тогава се появява раздясалия ханджар на завоевателя и се избити 30 000 души. И тук няма грешка. Това е факт. Да, аз споменах, да, просто защото наистина такива числа се посочват. От 3000, 3000 османските и суси, до 30 000 българските. Да, двама души са си, си подгънали краката. Нали? И жертвите са ясни. И между другото, никакви хроники не са. Аз много внимателно събрани данни от Българското благотворително дружество след войната, където Стефан Панаретов участва и други, нали, участват в тези проучвания и те събират информация. Тоест, реалното число е 30 000 избити и въстаници, и мирно население. 25 000 да са, нали. Но говорим за няколко десетки хиляди и то невинни жертви, нали, защото общо взето, да, някъде... Сега, да не отиваме към бояджик историята и Любенова махала и други, които не са толкова популярни като Батак, но са не по-малко страшни. Нали? Да. Така че да не забравяме тия работи. Но това не отменя факта, че в Османската империя се провеждат реформи, че има един реформатор като Мифат Паша, който прави много, например, за русенски вилает, че там е и първата железопътна линия Русе-Варна е построена, независимо от това с какви мотиви, че излиза вестник на български и турски в Русе-Дунав, който започва. Просто черното и бялото ще ги оставим за манихеите. Нали? Те разсъждават за така света. Това е черно, това е бяло. Аз лично не си падам по това. Аз съм православен християн и знам, че е по-сложно. Добре, има и такава оценка също,
Мисля, че това е извън съмнение, че да. Именно Априлското въстание е това, което привлича фокуса към България. Да, това е ефектът, това. Започват и медийни хроники, и какво да. Ли не, нали, точно да. В резултат на този бунт, въоръжен бунт, въстание. Това ще е въстание пълноценно. Сега други въпросът, че е ясно, че няма да успее. Но има ли, съгласен ли сте с логиката, че акцента върху честването на предварителния мирен договор, нали, Сан-Стефанския да. Договор, по някакъв начин засенчва примерно ролята на революционерите от това време, Стамболов, Бенковски, Панайот Волов и всички останали, да не ги изброявам. Не, трябва да видим тяхното отношение. Значи Сан-Стефанският мир по принцип в съзнанието една светла дата. Въпрос е какво случва след това. След това идва Берлин, разкъсването на страната. Тоест, Сан-Стефанският договор на нас не изиграла лоша шега. Между другото, Съединението също. Ще ви кажа след малко защо. Връщаме се към него веднага след това. Ще ви кажа защо. Сан-Стефанският договор е създал една рамка, идеална, на землището, която всички са гледали абсолютно хипнотизирани и са загубили представата за реалната политика. Най-важно в политиката е реалността, реал политиката. Да. Например, Сърби и Гърция не са така. Там техните политици са много по-реалистично настроени, защото нямат такава. Те имат, разбира се, мегали идея в Гърция и начертанието на Гарашанин, но те не са така графично изобразени на карта. Няма, има само идея, карта, няма образ. Да. България, оп, веднага една карта ви се появява и ти кажа, ле, какви може да сме, нали? Его, Охрид, его, това е онова, нали? Сега, всъщност, тази графика в главите ни, на всички, в моите включително, е довела до грешки в нашата политика. Давам пример. Харилао Стиркупис, гръцки политик, страхотен, който казва така. Така като гледам, аз перифразирам, разбира се, той се изразил много по-изискано. Но той казва, че между Олимп и Стара планина живее население, което при определени условия може да стане гръцко, при други условия може да стане българско. Малко е преувеличил нещата. Но всъщност то се е получило, че на половината е станало гръцко, другата половина е станала българска. Тракия е разделена. Ние много ревем, че сме ощетени, но Лъвския пай от Тракия сме взели българите. И то е именно с акта на съединението. Отидете в Гърция да видите публикации разни, как плачат за Анатолики, Ромилия, как са, това са територии изгубени, българите ги завзели, окупирали Филипополи, Стенимахос, Черноморието и така нататък. Нали, ако човек тръгне по тази логика, ще намери турците, не говорим. Изкушавам се да ви попитам за Кавала, там чий флаг трябва да се вее. Кавала е гръцки град винаги бил, гръцко-турски. Сеща се, че препращам към онзи инцидент наскоро, който се случи. Знам, българско население там няма, дори по статистиките на Васил Кънчов, в казата Кавала, има едно единствено. Васил Кънчов е най-добрият познавач, същевременно български националист, разбира се. Но той е много прецизен, особено за там, където е ходил, и там, където не е ходил, е получавал само сведения, не чак толкова в етнография на Македония. Но за Кавала специално ще ви кажа. Там едно село е имало ески Кавала, Помашко. Мисиомари българоязични. Това е. Други българи няма 1900-та година. Сега, защо Кавала обаче толкова е набита в българските глави? Ще ви кажа веднага. Когато Балканската война избухва и българската армия жене победи и все страх и трепет и у съюзниците всъщност, Венизелос, хитрия критянин, е предложил на българите: оставете ни Солун, който е толкова свързан с нашата история. Самете Кавала. Ние ви даваме Кавала, жертваме Кавала, която е също с такива условия, възможности за развитие на пристанище. И тогава обаче се намесват един куп най-различни хора, на които говорите ми Сан-Стефанска България, макар че Солун не влиза в нея, между другото, на 20 км от Солун е границата до Асирос, които казват, как Солун, ние Макензирби, примерно, са писали, че Солун трябва да пристанището на България, две дами, които пътуват, нали, британски през 19 век. Значи, тази фиксация не е хубава. Въпреки че тя присъства и продължава да присъства. Съединението, защо казвам, че има негативен ефект? Да. Защото то е абсолютно реализирано един успешен български ход,
напук на великите сили и с подкрепата на някои велики сили срещу други. Тоест на Англия, която подкрепя Съединението, защото то е контра на Русия и на Австро-Унгария, които тогава са, това е времето на Съюза на тримата императори, когато Берлин, Виена и сега кажа и Москва, защото нали, Петербург, гукат много приятелски, смятат, че могат да менажират Европа. Европейския концерт, европейския нали? Концерт, това е. Да, да, европейския концерт. И тогава има намеси на Австро-Унгария също много сериозни, между другото, които са по други линии в Сърбия и така нататък. Но всъщност с този успешен ход със Съединението, всички след нали, автономната Източна Румелия, която става част от българската държава, разбира се, това е сложен процес, който приключва именно с 22 септември 1908 година, тогава окончателно легитимиран на Съединението, нали, защото преди това формално все още има Източна Румелия и княжество, макар че княза българския е генерал-губернатор пожизнен на Източна Румелия и де-факто са съследи двете части. Но чак на 22 септември 1908 година официално е призната анексията, така да се каже, на Източна Румелия. Обаче, след това идеята за автономия на Македония и Одринско е бламирана винаги с аргумента. Вие, българите, искате автономия на Македония и Одринско, защото искате да повторите да ги анексирате, да. Румелия. Което до някъде вероятно и така. Така че едно печелиш, друго губиш. Нека се отклоним за малко от, конкретно от Съединението, тъй като стана дума и за Македония. Аз съм разговарял с различни историци и политически ангажирани хора по тази тема. Прави ми впечатление разказа наскоро, преди две години, може би беше в контракоментар, на един мой приятел, Веско Дробенов, който е на Тине Дробенов, пра внук нещо от рода, нали? Един негов пра Чичо, нали? Е въпросния Дробенов. Да. И от тази, от неговия разказ, именно за ранната история на ВМРО, съм запомнил, че има две, в самото ВМРО, че има две основни настроения, про западно-австро-унгарското и про-руското тогава. Ако правилно съм запомнил разказа му, разбира се, към днешна дата с 2 или 3 години давност. Може ли да направите бърза оценка на точно тези настроения тогава? Защото наистина част от споровете вътре, доколкото отново си спомням разговора, са били към автономия и самостоятелност или към автономия и присъединяване към България по това време. Значи, горе-долу. Значи, първо, трябва много ясно да разграничим до Първата световна война, до Балканската и Първата световна периода от следващия период. Защото до Първата световна война, до края, няма никакво ВМРО. Има ВМРО. Да. ВМРО да. Е различно нещо. Защо го казвам? Подчертавам дебело. Вътрешна Македоно-Одринска революционна организация. Нашите скъпи, любезни братовчеди, хич много не им харесва тази работа и все за ВМРО говорят и ние тук също българи. Разделянето става след Първата световна, когато тракийски и македонски въпрос окончателно се разделят, защото така сме си изиграли куцокартите. Картите, да. И имаме ВМРО, вътрешна македонска революционна организация и ВТРО, вътрешна тракийска революционна организация, която не е толкова популярна. Просто, защото българите всъщност 13-та година гърци и турци колективно ги изчистват от Одринско, от Одрински вилет. Българското население на практика, да, верно, Западна Тракия известно време е под наше управление, но това е много кратко и след това те отново Гърция взема Западна Тракия и българите са изгонени от там. А плюс това там, за разлика от Македония, като има компактно българско население, в Одринско не е точно така. Нали, има отделни райони, където има българи, но има и доста компактно гръцко и турско население. Така че, сега, дали с Австро-Унгария и с Русия си съдействат? Мисля, че доколкото съм запознат, това е море и може да се отдави много лесно, но Русия е
абсолютно категорично след съединението негативно настроена към българската кауза в Македония. Тук спор абсолютно няма. Който ще да дойде тук да ми обяснява каквото иска, първите включително изпраща тук един Петър Драганов, който е българин, етнограф, който почва да пише, че те не били точно, бе точно на Новакович и на Цвич теориите сръбските, да, че те не били българи, били не знам, не знае ли какви били и така нататък. Били отделно нещо. От същото време, 1990 година, Масинг, има един, който защитава докторска дисертация в, мисля, че в Талин, който обаче е тогава под руско управление. Да, германски университет наистина като статут, но това е руска провинция, който също, нали, тогава почва да говори за това, че македонските диалекти, това не е, то, не е български, нали така. Същото послоняват в Москва един кръжец начало с Димитрия Чуповски, пак такива, които ръчкат в тая посока. Съответно Сърбия финансира такива групи. Съответно в Австро-Угария се появява също, сега в момента ми изкочи от главата, пак един филолог, който развива тези теории. Защото те имат все още синхрон, че Македония в никакъв случай не трябва да се обединява с България. Българската кауза там трябва да бъде потискана по всякакъв начин. И това го пишат дейците на ВМРО категорично. Абсолютно. Петър Чаулев, на пък, който поискате да вземете, ще видите, че... Освен това, що се отнася до това какво значи автономия? Автономия значи автономия в рамките на Османската империя и те даже се обявяват за изпълнение на Берлинския договор, частта му. С автономия на Македония и Одриско съобразно член 23 от Берлинския договор. За това става въпрос. За никаква независима Македония не говорят до Първата световна война въобще. След това се появяват най-различни идеи за федерална в рамките на Югославия, за не знам какво си. Нали, това са след Първата световна неща. Обаче много удобно се направи един турбогювеч да се плисне на публиката и там вече всеки може да фантазира както си иска. За съжаление, точно това е, според мен, един от основните ни проблеми днес, опитвайки се да оценим както периода от края на 19-ти, началото на 20-ти век, така и периода от средата на 20-ти век, нали, 45-та година нататък. Но ако не си прецизираме понятията, до никога не сме. Ама в това е ролята на историците, а политиците, когато историците мълчат, политиците, нали, те вземат инициативата в свои ръце и се получава ситуация като сегашната около националния ни празник. Значи, какво да кажа, аз... не, аз не казвам, че вие мълчите. Не, по принцип. Да кажа друго, че... Колегите, които занимават с периода, ако обичат да са по-активни, нали, и да не се политизират най-вече, защото, пак да ви кажа, конюнктурата сега е една, след 10 години може да е друга. Да. Нали, аз съм на 60 години, видял съм. Имате ли отношение в смисъл, сигурно имате, искате ли да го споделите, именно по този спор? Каква дата се явява в българска история 3 март и нормално ли е да конфронтираме деликатно, нали, не изобщо да я конфронтираме, с датите като съединението, което обсъждаме днес и независимостта, която се случва 20 години по-късно. 3 март, когато аз бях ученик, не се празнуваше. Комунистите го бяха забранили. Единствено, през 1978 година се отпразнува тържествено, защото беше 100 години от освобождението. Да. Това го помна категорично и това го говорихме. Коя година? 1970. А да, всъщност 78. Тогава се катерих, аз спомна, бях на 15, качих се на Александър Невски горе камбаните, видяхме и така нататък. И беше наистина лафоре, но Сан Стефан, не се споменаше, това български, това било великобългарски шовинизъм, национализъм и така нататък. След 90-та година, знаете, се определи като национален празник 3 март. Винаги, когато имаш такъв ден за национален празник, ще се вее знамето на една друга държава. Което не е... Много деликатно го казвате това. Не да. Е много хубаво, защото, нали, говорим за национален празник. Да. Нация, това е нашата нация.
Няма как Русия да бъде прескочена. Всички тия приказки, как украинци, финландци участват, руската армия участва, там и българското опълчение, финландската, да, финландците са отделна бойна единица. Другите, които ще са били украинци, татари, ингуши, те са с руски униформи. Това е положението. Да, това е руската имперска армия, както и президента армия. Радев каза на Шипка. Така е. Айде сега ще измисляме, сега не знам какво си, даже някой уник беше казал, че Трети украински фронт били украинци, абе. А стига са, има украинци, естествено, има украинци, които се бият на страната на германците. Не, може би именно, и, защото там е... Аз говоря, че в момента е такава ситуацията, Русия е агресор, факт, в Украина, и сега вече почваме да проектираме назад до Киевска Рус, до княз Светослав, ама той може и украинец да се откаже накрая, нали? Така че не бива по този начин. Но сега аз ще ви кажа какво мисля за националния празник. Ама супер непопулярна ми идеята. За мен е най-безспорна дата е 22 септември. Ще ви кажа защо. Там никой копче не може да ни каже. Ден на независимо и от съседите включително. Защото 3 март не мога да ви опиша какви негативни емоции от присто съседи. Особено в Република Северна Македония. Сон Стефански от Сон било, това искам да ги погълнем и нам какво си. Съединението също, ако 6 септември бъде нали, празник, тогава, пак ви казвам, в Гърция, такива книги има цели главици, как българите окупирали Източна Румелия, изгонили гърците и така нататък. Това до някъде само е вярно, защото има спогодби взаимно за обмен на населението. 22 септември, да, там Русия също е намесена. Факт е, че там Русия ни подкрепя, но не само. Австро-Унгария също. Това е така наречената анексионна криза, когато Австро-Унгария пак решава да ревизират Берлинския договор за пореден път, защото той е куц договор. Някакво. Тук някой ми обясняваше, българската държава почва на Берлинския договор. Ай, Холанд, да го направим това национален празник. С извинение, ама, нали, то аман вече. Да кажа ясно езика на нашите, да. Нашите османски приятели. Не, то е арабски, за мен няма значение. Мисълта ми беше друга, че фактически на 22 септември се постига първо пълен държавен суверенитет. България се изравнява с... Да, разбира се, това е процес. Чак през април 1909 се оформя окончателно всичко. Там Русия и Османската империя се споразумяват по ни финансови въпроси. Да се опрости на България румелийския дълг, пък Русия ще опрости на османците окупационния дълг, пък България ще плаща на Русия. Ни такива работи, но тогава вече България... Тристранните сделки, които и до днес са известни. Да. Те са описани много подробно, но няма смисъл да ги... По-важно е друго. Това е част от... Защо е подкрепена България тогава от Австро-Унгария и от Русия? Австро-Унгария, защото легитимира окупацията на Босна и Херцеговина окончателно. Нали, защото е трябвало да ги върне тези провинции на османците, но те казват, не, ние тук ще управляваме. А Русия, защото иска да кара България в Балканския съюз, също Османската империя. И България не е против. А това, между другото, също е, не е добра политика за нас, крайна сметка, защото е ясно, че когато българската армия през войната, балканската, ангажира на Тракийския фронт, Сърбия и Гърция ще вземат териториите, които са спорни. И какво се получава? Въпреки нашия договор с Сърбия за спорна и безспорна зона, сърбите казват в един момент, тъй като става ясно, че ще бъде създадена албанска държава под австро-унгарска егида и че Сърбия ще бъде отрязана от Босна и Херцеговина, няма да може да стигне до Адриатическо море. Тогава вече те насочват своите усилия по Вардарската долина отново и отказват да признаят този договор, който имат с България предварителен. С Гърция имат тайни споразумения и руският цар казва, че той няма да бъде арбитър. Николай II. Да, има, разбира се, най-различни обяснения за неговите мотиви, оправдания и така нататък, но факта е факт. Той се отказва от този арбитраж и се стига до Втората Балканска война, в която ние воюваме с всички. Тоест, за нас, сума сумарум, Балканския съюз е погрешна стратегия, която ни е довела до национална катастрофа.
Нали? Така излиза, в крайна сметка. От друга страна, има позитивно мнение, което казва, ние, въпреки това, тогава сме получили излъз на две морета, защото е така. Ние Западна Тракия запазваме по Букурешкия договор. Тоест имаме Дедея Гач като пристанище и Варна и Бургас. Представете ли си, заобикаляш Босфора и Дарданелите. Пак си сила, пак си важен, въпреки всички шамари, които си изял. Първата световна война, вече нещата съвсем закъсваме, защото губим. Аз ви слушам и си задавам въпрос наистина. Сега той е наивен, давам си ясно сметката. Но защо този разказ за историята, лишен от емоции, лишен от този ракийния патриотарски подход, нали, за трите морета и прочее, защо той не доминира? Не ви чух? Пие узо за това. Пиете узо. Шегувам се. Не, аз имам при друго. Той не е ваш, нали? Това е обективният исторически прочит, доколкото аз мога да съда, сравнявайки това, което аз самия знам, нали, в една и друга степен. Но защо той не е доминиращ? Ама защо в крайна сметка този разказ е подчинен на политическата конюнктура? Продължаваме емоционално да възприемаме неща, станали преди 100-150 години. То е неизбежно, вероятно, но все пак не бива по този начин. Трябва да се опитаме да ги осмислим и да видим къде сме сега по трасето, какви са нашите приоритети, да видим, че България все пак е една сравнително голяма страна с потенциал. Да. Никак не е малка държава, както му се казва. Да. Че тя е все пак в структури, които са влиятелни, Европейски съюз и НАТО, при всичките, които може да имаме забележки към политиката на Евросъюза и на НАТО, но факта, че това са две структури, два блока, или както искате ги наречете, които са водещи в света. Нали? Това е факт. Няма как да се отрече. Сега тук може да отиде вече в политиканстване, да се почне. Ама какви заводи имахме, пък ги закрихме. Нали? Да. Друг ще... Кремиковци. Те, Кремиковци. Те пък нищо не струваха, нали? И така. Излизаме от това. Гледаме сега какво става. Важно е сега какво става, в момента какво става. Да не затрием това, което имаме. Нали? Като... Mm-hmm. Защото едно си загубил, друго си спечелил. Винаги е така. Едно сме загубили, друго сме спечелили. Да, интегрирани сме по-плътно в Европа. Нашите млади хора са в Европа. Работят, учат, живеят там. Съвсем други поколения са. Дори, позволете ми шегата, дори и евроскептичните ни политици се оглеждат към Европарламента, най-малкото заради добрата заплата там. Еми, и аз искам, обаче ето, вижте какъв апотеоз направи шегата на Европа. Професор в Софийски университет. Обаче никой не ме кани. Добре, и ако се върнем към сериозния, така извън шегата ни, която винаги е необходима, за да свали напрежението, емоционалния градус, да го свали малко. Аз си давам ясно сметка, че наистина до 22-ри нямаше да се стигне без 6 септември, но пък вие акцентирахте върху 22-ри като истинския държавотворен, може би, акт, който нали, в нашата история го има. И все пак обсъждаме днес 6 септември, нали, да. Съединението. Много важен етап. Много важен етап. Пак казвам, ако не се беше случило съединението, ако слушахме какво ни говорят от Петербург, трайте, чакайте, можехме да имаме сега румелийска нация. Можехме да имаме румелийски език. Теоретично беше. И за Гърция да пътувахме през Румелия. Да, и да ви обясняват как ние с българите нямаме нищо общо. Ма ето го, другия пример. Абсурден. Абсурден, защото те са роднини имат хората там. Оня ден ме вози един младеж, нали, сравнение с мене, на такси, който към мен баща ми е от Скопие. Аз, той разкар, много надъхан, вика, аз мъртвочените хора ги бият там, нали, вика, бе, надел сте и хората. Това може да стане и с вас, ако имате мъртвочени в Пловдив, примерно. Теоретично не казвам, непременно, че така ще стане. Когато се раздели Германия на източна и западна, се разделила, защото аз съм бил жив, но го помна кога беше разделена. Имаше изследвания, които обясняваха най-сериозно как се формират две нации вече. Едната социалистическа немска, другата буржуазна. Съветски изследвания.
Те са царе на тия работа. Групата съветски учени. Да, групата съветски учени, те вълми направят нация от, нали, трима души. От каквото решат. Да. Не, и други има социални инженери, но те много ги бива. Нали, от румънците в Молдова направиха молдовки, нали... Социалистическа нация. Това не го бях чувал наистина. Аз, понеже сте млад, питайте по-старите да ви кажете. Питай, да, питай. Твоето питай... не е минало пред очите, нали? Да, факт е. Факт е, имаше такова изследване, как вече се формира друга нация немска, различно от тая в Западна Германия. Северна Корея, Южна Корея. Нали, една нация са били. Втория план тези дни, покрай, особено покрай идеята за промяна на националния, да, не за официалните празници, националния, да, празник, да, нали, да, да, какъвто е 3 март, със сигурност всеки един историко-политически разговор, дори чисто публицистичен, да, за този период, като втори план носи това след себе си. Ако ви попитат за съвет, по какъв принцип да бъде определен националния празник? Вие споменахте нещо, но все пак да го структурирате като отделна теза. Какъв е принципът, по който един народ би трябвало да избира според вас националния си празник? За България говорим. Веднага ще ви кажа, аз смятам, че най-неутрален, най-спокойно може да бъде приет, без да има много големи обструкции, 22 септември. Защото емоциите там не са много високи, няма подчертана намеса на чужди държави, няма в тая ситуация. Има, разбира се, но вече наш акт е това, търновски акт. Разбира се, там е намесен Фердинанд, нали? Веднага ще изкочиш, казва Фердинанд, то ни докара до катастрофа. Еми, то няма как, все нещо ще се появи, нали, като петно някъде. Сега, извиняйте, ама в Съединените щати дебатираха, че Конституция не прави робовладелци, нали? Да, да, да. Еми, да, това е по... Еми, а е факт. Нали. Сега, какво правим? Да зачеркнем Конституцията на Съединените щати, защото Джеферсън ме урови. Имал. Такъв е бил периода. Нали. Но пък имало... е написал тази Конституция. Нали, да, еми, която... написал е тази Конституция и тези принципи, които, да кажем, са универсални. Могат да бъдат приети като универсални ценности. Сега тук е въпрос, колко се спазват. Нали? Ба, това е друг въпрос. И мисълта ми е, че там, това е един акт, тържествен, търновски акт, обявява се България за царство и най-вече тя вече е равноправна на останалите държави. Не е в алманаха, който гледах, аз ви разправях миналия път, за онзи алманах от края на 19 век. Османска империя, български алманах, Османска империя, територии, васални територии, княжество България, Алжир, ние сме вътре там. Това е след Стамболов, по времето на Константин Стоилов, когато българската модерна държава се изгражда, има самочувствие, има армия, зависи на османците. Ма тя е там, под рубриката Османска империя. След 908 година не е. Тя е абсолютно легитимна, независима държава. Сега, как сме си употребили независимостта и докъде сме се докарали, това е за друг контракоментар тема. Но факт е, че това е датата. За мене, като национален празник. Плюс това, погледнете колко държави празнуват Independence Day. Нали? Сега, с някой ще кажа, той поне Америка. Не, много други държави празнуват точно Деня на независимостта. Защото нашата независимост е процес. Той почва, стартира, ако искате, с априлското въстане, минава през 3 март задължително. Тук няма бягане. Независимо от това, кой колко не му харесва Путин, въобще не ме интересува. Минава през 6 септември и кулминира. И на 22 септември. В Търново, не случайно в Търново, старата българска столица, връзката с старото царство, средновековното царство. Това са мислени неща. И там до Фердинанд стои Александър Малинов, един абсолютно достоен политик. Е, ще му намерят и на него сигурно 100 кусури. Но все пак. Не. Така че, но тази идея не е популярна, защото дълги години този празник нямаше го. Той беше в сянката на 23 септември, който не знам какво беше, ден на народната милиция или беше, какво беше, не знам и аз. Не помня. Да.
Нещо такова. Ден на милицията май беше наистина. Ден да. На милицията беше. Няма как, струва ми се, да. В комунистическа България да се почита да празник независимостта. Да. Така е, разбира. Деня, в който обаче, България излиза срещу всички сили на практика. Нали, вече не сме в комунистическа България и говорим за трета българска държава все още. Нали? Аз така мисля, може и да бъркам. Сега тук някой мога каже, понеже всякакви вече пишат, България на 16 000 години. Нали? Всъщност не е, защото при 16 000 години не е одомашнено и кучето още. Нали, живеят в пещерия, но това е друг въпрос. Сега хората до там не се задълбочават. Ами, искам и се да завършим разговора. Оптимистичен е този разговор, независимо от това, че може би някои от нещата, които казвате, са така крайни, гранични, не крайни, а гранични. В крайна сметка, наистина, факт това е, ето, може би с това да завършим. Да. Исках да избягаме максимално от актуалния, не е ми злободневния спор в момента, разговор, нали, за 3 март и така нататък, но как си обяснявате, наистина сякаш от някои среди, независимо от коя посока, от ляво или от дясно, или независимо от център, каквото и да било, нали, няма да го определям политически, но гласа стига до крещендо, коментирайки тази дата. И необходимостта да бъде променена или запазена. Да, Най-вече крясците са по-скоро, може би, в посока да бъде запазена. Да, чуваме едни разделителни червени линии, народния гняв или народното движение, което няма да позволи и едва ли нещо помете, нали, безумци, всяка капка кръв, там да не цитирам поетите. Така сега, значи 3 март е важна дата и когато се постави... Това беше както с турското росто и османското владичество, нали, дебатите. Турското родство е влязло в народната памет, точно като понятие. Българите се чувствали като робин в старозаветния смисъл, че са под чужда власт. За това става въпрос. Както евреите са казвали, са роби на египтяни. Нали? В този смисъл. Това значи роби. Не значи непременно статут. Нали? Да, вериги на краката и ръцете. Значи, да. Не, че не е имало и това, имало го е. Нали? Но не е статут. Това е усещането за чужда власт. Защото Бориловия синодик пише, че Асен и Петър се освободи българите от гръцко робство. А византийското владичество в България там пък въобще не се роби, да не кажем, че цялата аристокрация отива в Константинопол, нали, според споразумението, което Василий II изключва с крака там и с другите боляри. И въпреки това се усеща като робство в този смисъл на чужда власт. Това значи... Така и с емоцията около 3 март, защото свършва чуждата власт, почва нашата власт. Българското почва. Да. Макар и, да, макар и ощетена можем, в началото, да, непълна в началото. Да, всичко, да. Можем, нали, да, всичко това, което сме казали, е вярно и за руските политика, и за това, че всичко това е много условно и че е временно. Обаче важно е как народната памет го възприема и така го е възприела. След това обаче имаме период, който е забранен 3 март, не се празнува. Ей Богу! След... Е, това е като унази книга, мисля, че и с вас сме обсъждали на спредговор от Васил Коларов за авантюрите на руския царизъм в България. Не мисля, че на Благоев беше, не помня. Предговор от Васил Коларов, няма значение, нали? Първоначално одобрена, после забранена от БКП. Те са и верни авантюрите. Това, което е написал, не е лъжа. Нали? Защото те, Ленин, когато става революция, те изкарват тайните договори. Да, и трябва да громим царизма. Да, обаче после пък да громим Русия не върви, нали? И затова се забранява книгата. Нали, за около 3 март имаме и, нали, тази съвпадение, че тогава е подписан Брест-Литовския мир. Нали? И също се казва, ми ето, това е много велика дата, ама защото тогава сме победили Русия. Помрачена, да. До някъде е вярно, защото ние сме в Брест-Литовския мир, централните сили побеждават Русия, изваждат от войната. И слава Богу! Защото ако Русия беше във... Тук четох някъде, че Русия била участвала при Ньойския договор подписването, глупости. Русия въобще е аут. Там е гражданска война. Ако Русия беше ефективно участваща до края на Първата световна война, жална ни майка, щяха така да ни разцепят на 8 части, че Ньойския договор да ни се види като Сан-Стефанска България. Нали, ако човек прочете пресата и били са ужасно... Е, тук вече за Удро Уилсън, президент американски, можем... Да, той все пак е казал една добра дума за нас и все пак до някъде, макар че Америка тогава няма тази тежест, нали?
Но въпреки това, Вазов не случайно пише това стихотворение. Защото все пак американците все пак там не са искали да се стигне до пълно разпарчетосване на България, както да кажем, Клемансо е имал такава идея. Да, той мисля, че ги заплашва, че си тръгна от конференцията. Еми да, защото човека вижда, че това е крайно несправедливо. То вече е плечкосване. Вече е плечкосване. Американците винаги са рупори на справедливостта, но в случая това е безспорен факт. Да. Безспорните факти са безспорни. Да. Мисля, че стигнахме до естествения финал. Ако правим един изцяло академичен разговор и опит за размисъл върху тези събития, от 20 април, априлското въстание, през 3 март, Съединението и 20 години по-късно независимостта. Това са все значими дати. Да. Аз се замислям, че може би единствено априлското въстание, мисля, че не е в официалната празнична система включено или го има 20 април. Тук не съм сигурен. Да, отбелязва се широко, нали? Сега, да, не, но не е почивен ден. Работен ден, мисля. Работен ден, да. Но той също е един от значимите дни в българската много история. Много важен ден. И важно е да подчертаем, че разговорите като този нашия, а и най-вече като обществено-политическият, не е за отмяна на един и друг празник, а просто за фината настройка на празничната система, на върха на която е националният празник. Това е разговор. Не бих искал да драматизирам до такава степен този дебат. Няма проблем да се дебатира, въпросът е да бъде без гняв и пристрастие и да се гледат фактите. Това искам аз лично, но понеже това не е много на мода, аз както виждате с вас разговарям, а с други хора избягвам. За което разбира се съм ви благодарен. На 3 март наистина като подарък за моя рожден ден гостувахте в Контракоментар. Сега пък като жест към всички, които честват днес, аз мисля, че не трябва да има българин, който да няма позитивно отношение към, и към съединението, и към независимостта. Аз казвам, щяхме да имаме румелийска нация, може би, ако не бяха нашите смели деди да осъществят това дръзко дело и да го защитат сръбско-българската война с оръжие в ръка. Съединението и по-късно обявяването на независимостта. Професор Александър Николов, контракоментар по темата за 6 септември, деня на Съединението на България. Благодаря ви много за това участие. Аз също благодаря за поканата. Бъдете живи и здрави и честит празник. Подобно, да, и до скоро, до следващия път, когато решим, че има отново тема за разговор. Благодаря ви. Да, да. Това беше днешния епизод на Контракоментар. Аз ви благодаря за търпението и за интереса, разбира се. Да, наистина, струва ми се точно такъв, в никакъв случай не е сух академичен разказ или разговор. Напротив, чухте колко и емоционално, и с чувство за хумор, но и фактологически, исторически прецизно разказа днешния мой събеседник и ваш гост, професор Николов, за този период, края на 19 век, началото на 20 век, време на бурни събития в България, време на много спорове, породило много спорове и пораждащо много спорове и до днес. И уви, за съжаление, наистина, както и той самия призова своите колеги за този период и следващи този период, когато липсва този разказ, исторически, академичния, сух го наречете, ако щете дори, университетски разказ за този период, тогава на дневен ред изплуват крайно заредените и дори изкривени, може би, от емоции политически разкази. Аз съм склонен да съглася с професора за това, че независимостта е всъщност този ден, който истински ще осмисли съдържанието да бъде национален празник, именно като кулминация на тези събитията от този период, края на 19-ти и началото на 20-ти век, но не зависи нито от мен, нито от професора. Това ще бъде въпрос, който ще бъде решен със сигурност, ако се стигне до референдум, ще бъде решен през референдума в Народното събрание. И за съжаление, струва ми се, ще доминират именно крясъците, крещендото, за което говорихме по-рано в разговора с Александър Николов, от телевизионните екрани, от радиоточките по стените. Няма да... Това, което искам да избегна, и това е идеята, с която каня хора като днешния събеседник, да избегнем максимално истерията и изкривяването на звука, който стига до нас, обсъждайки тези въпроси. Защото точно този спокоен разказ, когато е необходимо с шега, когато е необходимо с ирония или самоирония, е това, което ще ни помогне да отсеем зърното от плявата в този исторически смисъл и да вземем адекватното решение. И уви, може би, за ужас на тези, които ще кажат обратното,
Историята на България няма да свърши с промяната на този национален празник, нито пък ще стигнем до поредната национална катастрофа, ако променим националния празник. Дори лично аз смятам, личното ми убеждение вътрешно е, че ако акцентираме върху една от тези две дати, 6 септември и 22 септември, това ще бъде по-мотивиращ, ако щете, и по-адекватен политически жест или акт да празнуваме един от тези дни като национален празник. Няма да се отклонявам повече, както казах в началото, ценя вашето време. Приключваме днешния епизод на Контракоментар. Благодарен съм ви за това, че бяхме заедно. Бъдете активни, за да предложи YouTube съдържанието до повече хора, които още не са стигнали, на повече хора, които още не са стигли до Контракоментар. И разбира се, ако искате, може да подкрепите Контракоментар, за да продължи проекта да съществува. Има описание под видеото как това може да стане. Приключваме за днес. Вижте още веднъж рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от Културния център Г8, а Контракоментар може да бъде и място за вашата реклама. И веднага след това се разделяме до утре с поредния гост и събеседник в Контракоментар. Ето ги Г8. И може би наистина думите на професор Николов, че националният празник трябва да е този, на който ще се веят само български знамена, е доброто заключение, добрия финал или take-away, да използваме още една чуждица от днешния епизод на Контракоментар. Приключваме за днес. Благодаря ви много. Бъдете всичко най-добро ви желая, разбира се. Да сте живи и здрави. Това беше всичко за днес. Лека вечер и късмет!